Здравейте, скъпи брати и сестри, с това кратко послание, великото поръчение. Исус им каза: идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяко създание. Марк 16 глава 15 стих. Също и в Матей 28 глава 19 и 20 стих. След Възкресението Исус се явил на учениците си. Той направи това поради две основни причини. Първата беше те да го видят и да знаят, че не е мъртъв, а е жив. 1 Коринтяни 15 глава. Втората беше да им даде последни инструкции, преди да напуснат земята и той и те. Какви инструкции бяха толкова важни, че той трябваше да им ги даде, преди да си тръгне? Тези инструкции ние ги виждаме в Марк 16 глава 15 до 18 стих. Сега, когато той беше платил най-голямата жертва, Исус каза: идете и кажете на всички по света, че не е нужно да загинат и да отидат в ада. Ако могат просто да повярват в мене, те ще имат власт над болести, демони, отровата и също така ще бъдат в рая, а не в ада. Така че, скъпи братите, това са инструкции и за нас. Исус ги даде на своите ученици и ние като негови ученици имаме същата отговорност. Ние сме ученици на Исус. Преди да си отидем от тази земя, трябва да извършим Божието дело и задачата, инструкциите, волята на Бог. Ако отговорът е да, ние трябва да спазваме тези инструкции. Проповядваме ли Евангелието на грешници? Проповядваме ли Евангелието на Исус? Как тогава ще призуват този, в когото не са повярвали, и как ще повярват в този, за когото не са чули, и как ще чуят без проповедник? Римляни 10 глава 14 стих. Скъпи приятели, брати и сестри, искам да размишлявате върху библейските стихове, които говорим, и върху факта, че много хора ще отидат в ада, ако никой не им каже за Евангелието. Помислете върху факта, че някой от нашите приятели, съседи и колеги може да отидат в ада, ако ние не им кажем за Исус Христос. Един човек имал сън, в който видял ангел да идва от ада с писмо за него. Ангелът каза: това писмо от някой, който казва, че те познава. Колегата му беше приятел. Писмото той пише: тук съм, защото не ми каза за опасността на това място и за ада. При всичките години, в които бяхме заедно, ти не ми каза, че отивам в ада, това опасно място. Човек е събудил и щом се зазори, отиде веднага в къщата на своя приятел, за да му проповядва за Евангелието. Когато почукал на вратата, един човек дойде да отвори и каза: чули? Той отговори: какво да чуя? Човекът отговорил: твоя приятел почина през нощта. Този човек можеше да спаси приятеля си от вечното проклятие. Дайте възможност на вашите приятели, колеги, съседи да избягат от вечното проклятие на ада. Разкажете им за Исус Христос. Кажете на всички, с които контактувате, за Исус Христос. В заключение ще попитам: как ще се почувствате, ако някой от вашите приятели отиде в ада, защото не сте му казали за Исус Христос и опасностите на това страшно място ада? Проповядвайте им днес. Сега е спасителен ден. Днес е благоприятно време и спасителен ден. Бъдете насърчени, благословени, заредени, изпълнени със Святия Дух, да говорите Словото, Евангелието, благовестието на Божието Царство. Защото Исус е Цар на царете, Господ на господарите. Той е Бог на боговете, Спасителят на целия свят, Лекарят над лекарите, Алфа и Омега, началото и краят, първият и последният. Той е светлата утринна звезда, коренът и потомъкът Давидов. Той е слънцето, което изгрява с изцеление в крилете си за боящите се от него. Нека страхът Господен, нека славата, силата и помазанието на Бога да бъдат във вас, с вас, за царството. Амин.